Здравейте и добре дошли в първа стъпка на как да си направим сайт.com. В тази стъпка и с помощта на този видеоурок обяснявам какво представлява домен името и какво е хостинг. А също така, малко под този видеоурок съм показал как може да си набавите хостинг и безплатен домен до живот чрез две различни хостинг фирми. За тази цел също така съм направил два различни видеоурока, като вие няма нужда да гледате и двата, а само този, в зависимост от това, коя хостинг фирма сте предпочели. Лично аз ви препоръчвам SiteGround. Съветвам ви да ми се доверите при избора на тази хостинг фирма и да си спестите всички ядове и главоболя, с които може да се сблъскате при избора на друга хостинг фирма. Работя с тях вече близо 7 години, като почти всеки един мой вебсайт се поддържа от тях и до момента съм нямал никакви проблеми. Цената за хостинг на SiteGround е 90 лева и честно казано, заради качеството, което предлагат, се струва всеки лев. SiteGround също така е хостинг фирма, която е базирана в България. Тя е една от малкото, които могат да предложат безплатен домен до живот. Другата хостинг фирма се казва iPage, като тя също е една доста добра хостинг фирма, която предлага безплатен домен в срок от една година, но също така предлага и изключително ефтини цени през тази година. Цената за хостинг план на iPage е 50 лева, което е по-малко от 5 лева на месец. Лично бих ви посъветвал да използвате горе препоръченият хостинг, но изборът все пак си остава ваш. Разликата в цената е само 40 лева, но разликата в качеството е огромно. Нещо, което трябва да се вземе под внимание при iPage е, че това са цени само за избрания срок на първата поръчка. След това хостинг услугата се подновява автоматично при обичайните цени. Какво представлява домен името? Домен името е уникалното име, което сочи към дадена интернет страница. Във вашия случай това може да бъде вашия сайт, а в моя случай това е моят сайт, а именно как да си направим сайт.com. Едни от най-известни домени имена са facebook.com, google.bg, abbg, vbox7.com и много други. Доменът се регистрира за определено време, като най-често това е в срок от една година. Годишната такса за поддръжка на домен име е 22 лева. В случай, че спрете или пропуснете да платите тази такса, вие няма да имате възможността да използвате вашия домен. При SiteGround такава опасност няма, защото при тях домен името е безплатно до живот, което от своя страна ви спестява 22 лева на година. Изборът на добро домен име е нещо изключително важно и играе ключова роля за вашите посетители. Въпреки че имате възможността да смените това име, в бъдещ период е най-добре да започнете с подходящо домен име. В друга статия съм описал подробно критериите ми за избиране на най-добро име. А към нея може да отидете, като кликнете върху ето този светлосин линк, как да изберем най-подходящия домен за сайта ни. Хостинг. Уеб хостинга е услуга, която се предлага от специализирани фирми. Тя позволява да качите сайта си на сървър, така че той да е видим за посетителите от цял свят и денонощно. Обикновено хостинга е споделен, като на сървъра има много потребители, като всеки един от тях е наел малка част от ресурсите на сървъра за определен период от време. Ако бих могъл да опиша нещата по по-простен начин, то те биха изглеждали така. Фирмата притежава огромни складове с голям брой компютри. Тези компютри са включени постоянно, като никога не се изключват и имат изключително бърза връзка към интернет. Върху точно тези компютри се намира както вашия сайт, така и този на много други потребители. Може да използвате услугите на много добри хостинг фирми, като моята любима хостинг фирма е SiteGround, както няколко пъти вече споменах, защото предлагат изключително качество на ефтини цени. Препоръчвам ви да избягвате нискокачествените хостинг фирми, защото рискувате да имате много ядове и много нерви. Важно е да знаете, че вашият хостинг е сигурен и надежден. В случай, че не сте сигурни дали той е такъв, винаги може да ме попитате, като използвате контакт формата малко по-горе в сайта. Другояче рискувате да загубите много от вашите клиенти, а следователно и много пари. Представете си, че имате един онлайн магазин, който не работи в продължение на часове, заради проблеми на хостинг фирмата. През това време, вашия сайт ще бъде недостъпен, като вие няма да успеете да реализирате нито една продажба и ще загубите доста пари. Съветвам ви да изберете най-евтиния хостинг план на SiteGround, а именно Startup, като вярвам, че за дълго време той ще ви бъде напълно достатъчен. С този хостинг може да бъдете сигурни, че той ще е винаги достъпен, около 99,9% видим през цялата година, а когато вашия сайт стане популярен и бива по-посещаван,
от десетки или дори стотици хиляди хора, винаги може да преминете към по-висок клас хостинг план. Смятам, че би било добре да обясня защо съм избрал SiteGround и iPage като хостинг фирми сред многото други такива като Superhosting, ICN, GoDaddy, HostGator и много други. Доста са всъщност веб хостинг фирмите, които съм сменял, поради причината, че почти винаги бях недоволен от нещо. Било то, че съм изразходвал твърде много от хостинг плана, за който съм платил, въпреки че никога не съм надвишавал предплатения лимит, че не мога да се справя с даден проблем, некоректно отношение и най-често срещаното явление бавното зареждане на голям брой от вебсайтовете ми. При всички от избраните хостинг фирми и многото други такива, които дори не си направих труда да спомена, съм имал проблеми от всякакъв вид. Смятам, че засегнах всичко, което имате нужда да знаете. В случай, че не сте разбрали нещо или имате някакви проблеми, може да използвате контакт формата и ще ги отстраним за нула време. Благодаря ви, че гледахте този видеоурок и до нови срещи!